отиваме към Черно море. Здравейте, хора! В момента се прибирам от реката. Бате Печо и бате Венци Таматовия от Крест Фишинг идват и ме забират и отиваме към Черно море. Отиваме и ще направим един лайт рок фишинг, но да имаме успех и ще сме до понеделник там. Вече сме пред бате Печо и е време да тръгваме, а? Разбира се, готови сме. Готови сме за екшън. Кой ще заключи? А кой ще хваща рибите? Предстои ни доста път, така че ще направим сега един вечерен риболов. Ще опитам да не се знае къде. Ще бъде този риболов тайна. Утре сутрин отиваме с лодката и ще има яко купърдисване. Яко. Купърда. Купърда. Айде. Опа! Опа! Това е моето момче. Още май пристигнахме почти, а? Още малко. Още малко. Бургас. Борени минутки до риболова. До риболова. Нямам търпение. Даже ми мирише вече ръцете на риба. На сапридец. На сапридче. Може и с кокпитче. Може и капучино. Не, без него. Капуера. Без него. Пристигнахме. Малко не са видиме, ма. Виждаш ли се? Yes. Айде, пристигнахме. Ще се върваме, а? Малко багаж да се върваме. Това нямаме търпение за цик. Даже хаблет съм взял, направо. Може да си изкъпен каш. Да. Там ще малко ги почва. Отивам сега да пием по наркика и отиваме на пристана. А така. Ай. Дай толкова това. Отиваме да ловиме скорпиди и сафриди и каквото дойде. Дано да имаме успех. Утре сутринта и ще влезем с лодка, така че ще е много интересно. В момента разцепват сафрида, особено от лодка и ще е много интересно. А вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Благодарим за подкрепата. Много ми се лови, много. 4 часа в колата само за това се говориш. Да, 4 часа в колата само за това се говориш. Не издържава работа, наркомани. Ги почваме, а? Кое? Почваме ги. Аз съм готов. Айде. Вие сте по-готови от мен даже. А сега на вас ви пожелаваме приятно гледане. Мега, ще го имаш 2-3 кг. Вътре. Браво е, моето момче. Браво е, малък. Леко. Вътре. Опа. Браво е, малък. А, много голям кептилът ти си, човек. Айде, връщам. Добре, не става голям. Тока по-щите взимат. Оп. Вътре. Браво е, малък. Тук ги разби. Спи пито ли? Да. Браво. Само биячи. Слава, не има тук. Моето много бално пропада. Представям, че не знам, ама навътре като ходиш, мога да хванеш. Не. Пак си изручи. Не знам какво сплашма, таки удари ми правото вече. О, вътре. Мале. Откачи се много. Аз съм сега доста голям. Браво е, малък. Разби ли ги? Това е страшен кип. Ето го, хора. Страшно са фритчи. Страшно сафридакищ. Да? О, това ме се кипа. Ето го. О, там да почеки, има повече отражение. Ей, растеш голям да пораснеш. Оооо, дубъл. Дубъл че ли е? Да. Е така, бе. Айде, с двамата сте пи. То, гледай какъв е хубав. Я видим на кой е по-голям. Е, твой е по-голям, бе. Моя е по-голям. А? Ш, пътта вен си по-голям кучо. Толкова в момента си, да. Аз съм с напит лонг. Говори се, бой, не знам. Може да направим и това. Добре с бата Петю. Бата Венция, давай ти ся. Трябва да чакате малко, че и пет.
Аз дик чето на себе че. Искал долу по това му поснай направо тръп. Я да го ебам в заки. Топ. Това е много яко джикче. Да, да. Оп, ау. Вътре. Вътре? Да. Еее. Знаеш колко навътре ме удари? Последния. Ай, това е като за последно. Като за финал. Като за финал, че хора. Ето го. Сафридакис. Удари навътре обаче. Не е като тук пред, като ти е отпрено. Ето го. Грохти. Ева го, дребен. Дребен, стой. Айде, бягай. Опа! Бягай бързо. А, така. Уу! Бати! Бати го, бати го! Уу! За дарак. За дарак. То за това така дърп. О, да. Вижте как грук. Как грук. Много голяма кръста, хора. За първи път ова сафрити е наистина уникално нещо. Айде, бе. Охо! Айде, бата венцар спас. Айде, стига толкова за днес, а? Утре повече. Утре повече. Утре с лодката. Ля-ля, ще страшен кеф. Оп! Ей, на кръче. Като такова. Айде, момчен. Като футбол. А, добро утро. Добро утро. Айде, ходи и почвам. Айде, бе. Я само снимай тук. Ахо не ги започва. Айде, отиваме. Бата Венци, къде си бе? Ден втори и сега ще влизаме с лодката и дано да направим хубав риболов. Принцо са хващали доста риби. Вчера видях. Месарщина. Сафрид колко искаш. И дано да имаме успех. Ще пробваме и скорпиди и сафриди, какво дойде. А сега продължаваме с риболова. Ай, ги почвам, а? Гле какво направи. Първото фърлане. Оооо. Венци, той фана. Вътре. Браво, Венци. Оп. Ой, пак се откачи. Оооо. Вътре. Вътре. Оп. Ето го. Страшно, човек. Оооо! Фак голям! Иде! Ей! За как ти бъдеш? Панеш верно голямо. Майко! О, то гледай как съм фанал! Три, три, три! Гледайте, гледайте, три сафарида. Оп, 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 оп! Ай, ай, ай! О, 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 о! Опа, три! Охо, двечки! Гледай, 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 сонара завря! Сонара завря! Ти си на страшен кеф! Оп! Его е! Оп, оп! Оп, оп! Тука! Дали се фанат още? Гледай, гледай, гледай! Дали едночко или двечки? Едночко! Две, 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 две. О, дубал, дубал. Много, много, гледай, гледай, сонара завря, завря, завря. Мале. Мале. Браво, бе. Бая сега. Нали? Я един колко съм. Силно 3-4. Четворка. О, тройка. Браво, бе. Я, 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 я. Браво, бе. Топ. Оп, и ти двечки. Е, са и аз двечки. Гледаш ли са? Е, са и аз двечки. Гледай, гледай. Гледай са. Оп! Пили, пили, ние само ги водиш, говори и ги пушиш. О, аз даже 3-3-3-3. Да, малко. 3-3. Глед, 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 глед. Даже не, а, де. Откачи се друго. Аз ви казах, че две, бе. Нема, мамиш. Шефа. Не виждам, какво съм бигил човек направо ме дърпа, слежда. Опа, пак дубълче.
Няма дракон ли фона, бе? Няма да видя. Аз специално тази щипка съм... Я дай да го видя. А, така. Там гледайте... Попчета, ето го, второ попче за мене. Ге, гледай каква красота тук отгоре перчиците, а? Много яко. Ето го, попчета. Ага. Его, бата Венци, той го фана. Браво, опа, его е. Его, браво, бе. Още едно, а? Изгаш мотора, няма ищи, така става. Дръж. Кърът като отпред, бе. Еми, това беше за сутринта. Хванаха се рибки и имаше доста сафрит. И сега ще идем да пообядваме малко, да ядеме и да починем. След това след обед отново риболов. Така че останете с нас, за да видим дали ще хванем някоя хубава голяма риба. Брат Печо, Коста, да спахме се. И сега бата Венци почваме. Може ли да почваме? Да, пием по една вода. И тръгваме. Да. Айде, починахме ги. Гле. О, 3-3-3-3. Ле-ле. Браво. Ето ги. Ге, так, гле, каква хубава голяма. Да. Топ, топ, топ. Гле, каква хубава. Валя, за какво фащаме? Това е траура. Фаща днеска 10 тона риба. Еми хора, това ще бъде за тази вечер. Мисля, че се фанаха доста риб. Бата Венци, има ги, а? Бата Печо, това за тази вечер, а? Сега отиваме и хапваме. А и да се прибираме. Опитаме отново да фанеме сафриди, дано да имаме успех. Сигурно и попчета ще пробваме. Пожелаваме приятно гледане. Его. Оп. Ай, вътре, вътре. Гледай коста. Ай. Опа. Преди малко трички, все пак едночко. Тук са двечки. Трички. Три. Трички, приятели. Браво, бе! Я да видим колко са. О, браво, бе! Три! Третите са фана на края, видели? Не, видиш, мене са поне 4. А? Как ще гледам микрото 4, гледай. О, браво, бе! 4, верно. Опа, да ви го попадна. Браво, бе! О, вътре, гледай. Ооо, тук са доста. Тук фанах бая, човек. Тук фанах бая. Бая. Да. 4. И четвърто се откачи. Гледай, как тъпва хора. Гледай. Трички. Шест. На едното за гърба. Браво, бе. Това беше голямо. Две на джикчето, хора. Вижте. Ето хора, дракона, вижте го колко е опасен тот звер. Къде да го бе? Ето го, дракона. Право го пускай. Два дракона бата Печо фана, гледайте. Много по-хубав сафрит. То ще го мера аз. Я да видим колко е сантиметра.
е 17 см. А вчера фащахме по-хубаво, иначе са били към 18-20 см. Ето го. Ето го и попче. Хайде да пускаме попчето обратно. Става голямо. Попанава. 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 Браво е големец. Браво е големец. Путва бе. Свет, не знам, бая набил. Това е нещо голямо, брат, верно. Оле, оле, оле. Футфо, бе. Това не си най-голямо. Гъм. Бачи, футфо, бе. Браво. Такова, да. Оскапа, такова. Дънна риба, бе. Какво бе? Футфо, бе. Оле, бе. Мале, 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 какво е, бе. Браво, човек, гей, това е риба, бе! Браво, браво, браво! Браво, мен! Къде си, бе? Калкан. Калканче, бе? Да, калкан. Гледайте, гледайте, хора. Брутална риба. Верно ли? Гей, каква е яка, човек? Какво поди да правим, заби шипо? Нема шипо. Снимахте? Не си шипо. А зъби има ли? Има той. О, има много зъби! Ей, какво това беше май за днес? Това беше? За този уикенд. За целият трип. За целият трип изключи, да. Топ рибловче, топ изключение. Да. Беше много яко, ни си на страшен кеф, много риба. Малки не може да ядеш, амай. Беше много яко, много весело. Прекарахме си много добре. И... Така, ако видеото ви е харесало, ударете ни лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Сега ще се прибираме и ще се почивам. Айде, чо! И една семица без риба. Да, да, ба, още утре. Още утре. А, викам още днеска. Да попърваме на някоя рекичка. Ами... Не, при мамки ни ще стапваме на няколко пъти. Аз имам. Чао и ще се видим в следващото видео.